Годишни музикални награди на БГ Радио 2012. Странно просветлява смръщения ден, спомен се горчава, тя стои пред мен. Искам да докосна пръстите и пак, но не зная просто как. Но зная, ето не, ако се докоснем в кратък миг поне, ще избухне огън, ще ни върне там. Няма връщане насам. Гледаме света, всеки се завръща в своя собствен път. Всичко отминава от това лепе.